Исус се оприличава тук като хляба, който слиза от небето. Хората казаха, ама ние, нашите бащи ядеха хляб, който идваше директно от небето. Направи ти някакво знамение, направи някакво чудо, за да разберем, че ти си Бог. Тогава той каза, аз съм истинския хляб, който идва от небето. Бащите ви ядеха и измряха. Но който яде хляба, който аз ще му дам, никога няма да умре. Амен. Никога, чувате ли тази дума? Никога няма да умре, но ще премине от живот в живот. От благословение в благословение. Защото знаеме, че Бог е приготвил за нас вечността. Онова, което няма край. Може ли да си го представиме? И чуйте думите на Исус. Той казва, аз съм хлябът на живота, който дойде при мене, никога няма да огладнее, и който вярва в мене, никога няма да ожаднее. Но ви казвам, че вие ме видяхте и пак не вярвахте. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мене, и който дойде при мене, никак няма да го изгоня. Чувате ли? Бог няма да изгони никой. Напротив, Той чака всички нас с отворени обятия. Той чака всички, защото Той отиде на кръста заради всички хора. Той отиде на кръста заради всички, защото Неговото желание, сърцето му е изпълнено с любов. Защото Бог е любов. Може ли да кажем, Бог е любов. И Той не иска нито един да погине, който вярва в Него. Нито един! Това е купнежа, това е желанието на Бога. И за това отиде на кръста. Нито един да не погине. Но то остави свободната воля за нас хората. И за съжаление има хора, които не искат да повярват, не искат да приемат Бог за личен спасител. И тяхната участ е във вечната погибел. В огънят, който гори с пълна сила. И вижте, той каза, защото слязох от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е изпратил. И ето волята на този, който ме е пратил, от всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреся в